Здравейте, приятели! Аз съм Ваня и днес току-що свърших със своята тренировка вкъщи. Всеки ден спортувам, защото знам, че спорта, движението е живот и искам тялото ми не просто да изглежда добре, искам да се чувствам добре и да имам енергия. Затова и гледам много видеа, чета книги на тази тема за разделно хранене, здравословно хранене, дали месото е добро или не и така нататък. Интересувам се доста от тази тема и експериментирам със самата себе си. Това, което днес искам да споделя с вас е много интересно за 7 food combinations, които могат тотално да навредят на нашето храносмилане и обработка въобще на веществата. Така че тези 7 комбинации ви съветвам да ги избягвате. Някои от тях предполагам, че ще ви шокират, но трябва да имате в предвид, че не са добре да се комбинират заедно, като например банана и прясното мляко. Винаги във фитнеса, когато я съм ходила, след тренировка пиех протеинов шейк с мляко и може би банан, ако нали, си купя и така нататък. Което всъщност ме заведе мисълта, че ако това не е добра комбинация, защо ни я препоръчват да я консумираме след тренировка? Вероятно, защото мускула по този начин ще се нахрани, което от една страна е добре, но като цяло банана е тежък плод, тежка храна, а млякото не е комбинативно като цяло с нищо. Така че не пийте мляко с кафе, мляко с какао, мляко с банани или каквото и било. Млякото трябва да бъде консумирано самостоятелно. Друга комбинация, номер 2, е ананаса с мляко или с сладолед. Също така не е окей. Въобще сладоледа като цяло е супер много калории, така че ако искаме да поддържаме някакви нормални килограми, а да не дебелеем, трябва да избягваме свръхкалоричните неща. Трета комбинация – бира и ядки. Това най-вече за мъжете, които обичат да пият бира. Аз никога не съм пила и не обичам, което може би е плюс. Няма как да се боря с този вреден навик, след като го нямам. Но за хората, които обичат бира, просто консумирайте едно нещо, нали? Не бира с чипс или бира с ядки и така нататък, тъй като ядките като цяло са доста калорични, имат мазнини в себе си. Нормално е около 50 грама ядки, например за вечеря, вместо тежка храна за вечеря, 50 грама суров бадем, примерно би било страхотно. Четвърта комбинация, която не е окей, аз имам малък пищов тук, за да мога да ги науча нещата, си ги записвам, тъй като казват, че умните хора си записват, а пък аз смятам, че повторението е майка на знанието, така че освен като ги запиша на лист хартия, ги прочитам няколко пъти, дни след това си ги напомням, докато не ги вградя като част от собствения си живот. Така. Четвърта комбинация – паста, или това са спагети, макарони и всякакви такива неща, произведени от зърнени култури, плюс кайма или друг тип колбаси месо. Защо не са комбинативни добре? Защото месото като цяло е протеин, а пък пастата съдържа както протеин, така и скорбяла. Скорбялата е много сложен въглехидрат, който когато се приеме в комбинация с протеина, затлачва храносмилането, извършва се доста по-бавно, може да се получи също така подобни на стомаха, казове и други, които не е окей. Ако обичате паста, тя е хубаво, може черно, такава черна паста, пълнозърнеста да консумирате. Яще с, например, босилек или с домати, кетчуп, нещо такова. Просто не слагайте месо, тъй като не е готино за комбинация. Другото, което е месо и картофи. Не! Месо и картофи, месо и ориз поради същата причина. И ориза, и картофите са супер богати на скорбяла. Както казахме, скорбялата, сложен въглехидрат, той се разгражда доста по-бавно, отколкото са простите. И за това е добре, ако ядете картофи, нека бъдат само картофи, без всякакво месо. Забравете комбинацията месо с картофи, месо с ориз, въпреки че знам, че това е една от най-любимите и често срещани в българските госби.
Шеста комбинация, която съм си записала, е домат и краставица. Това изключително много ме изненада мен, защо доматите не вървят с краставица, като всяка салата в заведението е шотска, овчарска и така нататък. Нашите салати винаги са микс от домата и краставицата. Но интересното е, че краставицата като цяло няма почти никакви калории. Може да си ядете краставица на воля, когато поискате, по колкото поискате. Но проблемът е в домата, който е киселинен. И тази киселинност не е окей да се консумира с някои определени типове храни. Най-добре е, например, салата само с домати. Може домати сирене, нали? Сиренето е протеин, домата киселина става окей. Но домати с краставица не препоръчват, поне по информацията, която аз съм взела. И другото, което е също сандвич с кафе. Не е препоръчително сутрин на гладно въобще да се консумира кафе. По-скоро първо трябва да хапнем, след известно време, да кажем час поне, тогава да консумираме кафето не на празен стомах, а и също така двете комбинации заедно, сандвича с кафето едновременно, пак не е окей. Книжката, която чета, е за разделното хранене. Има изключително полезна информация, тъй като ние сме свикнали, или поне аз, това, което забелязвам за себе си и за хората около мен, свикнали сме да има първо, второ, трето на масата, четвърто, ако може, мезета и какво ли не, да, обилно хранене, но ние трябва да имаме вътрешната съзнателност, какво сприемаме, тъй като храносмилателната ни система и въобще коремът, той не е машина, която, нали, да може до безкрай да бъде вкарвано всичко вътре едновременно в него. Има си правила, въобще чисто биологически процеси, които се случват в нашия организъм. Ние трябва да сме запознати с тях, за да може да помагаме на нашето тяло да взима най- доброто и качественото от всички храни, които приемаме, да си взима веществата, от които има нужда, за да произвежда енергия, не за да го затормозяваме. Така че, моя съвет е първо да внимавате какво с какво комбинирате, но не чак да ставате, нали, маняци на тази тема. По-скоро мислете дали комбинирате протеин, нали, протеина като белтък, с какво го комбинирате, с въглехидрат или с киселини, или с мазнини и така нататък. Когато се научим да разделяме поне в известна степен нещата, които приемаме, ще видите какъв ефект ще има това върху тялото ви и колко по-леки, свежи и енергични ще се чувствате. Това беше от мен за сега. Ваня Павлов. Чао!